въпросът е може би повече геополитичен, отколкото църковен. Във връзка с независимостта на Украина 1991 година, още тогава беше поставен въпроса за автокефалията, което посрещна активна съпротива от Московския патриархат по известни причини, но Алексий II още тогава даде нещо подобно като автономия на Украинската православна църква, в смисъл се избират тук иерархите и така нататък, бюджетните въпроси, макар че общо взето, си остават подчинени на Московския патриархат. Вие знаете, че при нас тук в течение на тези 27 години независимост, 25-ка точно, значит, имаме Киевския патриархат, като Украинска православна църква, Украинска автокефална църква и Украинска православна църква от Московския патриархат. Честно казано, на нивото обикновени хора, а и аз като прихожанин на църквата до мене тук, където аз живея, и никога не съм се замислил на кой патриархат тази църква. Отивам се, слагам свещички, се прекрестим и така нататък. Повече това е на високо ниво на иерархите и политиците. Естествено, че един от елементите на нашата независимост е въпрос и на вярата. И затова Порошенко се среща с Варфоломей и поиска да бъде подкрепена автокефалията на Украинската църква и Варфоломей това го обеща. Естествено, за съжаление, доста негативна реакция от страна на Кирил и Московското ръководство на Руската православна църква, които казаха, че де-факто обявиха за скъсването на връзките между Москва и Истанбул, което по принцип няма да промени нищо. Украинската църква ще получи самостоятелност и след така наречен обединителният конгрес в началото на ноември на Украинската православна църква, Киевска патриархат, Украинската автокефална църква, начало с Макари това филарет и Украинската православна църква, Московския патриархат, част от тях вече изявиха, особено от западната част на Украина, че те ще приемат участие в този конгрес. И след като като мини конгреса, вече Варфоломей ще има право да произнесе томоса. Добре, вие казахте, че всичко това, което става сега с Украинската църква, в крайна сметка е свързано с геополитически сметки и разбира се с... Да, това е част въпроса за нашата независимост. Точно така, за независимостта на Украина. Но защо е лоша новина това за Кремъл, за Москва, за Руската православна църква? Заради отделянето механично... Когато Украина обяви своята независимост в 1991 година, също беше лоша Москва, но тогава геополитическата ситуация беше друга и московското ръководство начало с Ерцин не се противопостави така. Между другото, аз като бивш дипломат, искам да кажа, че след излизането на власт на Путин и неговите хора, ситуацията коренно се промени по отношение към Украина. Москва не иска да изпуска Украина от своите геополитически интереси, да ги върне в лоното на бившите имперски си амбиции. Това е с църквата. Вие знаете, че през 17 век, 1686 година, Киевската митрополия беше предадена към Московската. И сега Варфоломей прави обратния ход. Дава независимост на... Да, сега обратно, де-факто ликвидира това решение. Защо Украина? Украина има право това да го направи, защото до фактически това време цялата църковния живот, православния беше в Киевската Рус. Крестението и тогда. При Владимир, при Киевската Рус. И какво се прави сега в Москва? Това, което мен ме впечатли. Откриването на Владимир, Москва и когато Путин открива, каза, той първокрестител на древно руската държава. Добре. Не знам дали видяхте... Не знам дали видяхте, че общо взето Българската православна църква, Светия Синод отказа всеобща... Да, течение съм, четах статии. Между другото, не само Българската православна църква, не всички ще се ринат да подкрепят патриарх Кирил. Аз мисля, че след тая ситуация московското кремлското ръководство може да
помислят въобще какво да правят с него. Обаче много интересно, че това е позицията на Българската православна църква, на синода, който казва, че няма нужда от съправославен събор по повод на отделената автокефалията на Украинската православна църква. Но през изминалата седмица това съобщение не беше видяно от повечето медии или нямаше дебат по него. Ловчанският митрополит при среща с човек от Руската православна църква е направил изявление, че само съправославен събор може да реши църковните проблеми в Украина, което е точно позицията на Москва. И явно те опитват тук да променят позицията на София. Аз съмнявам, че Украина ще приеме участие. Тя ще се направи своя православен събор. Аз вече казах, то е обединителни и няма да има нужда от това. Добре, много ви благодаря. Москва може да прави каквото си иска, а Украина, Украинска църква, като самостоятелно ще се прави това, което си иска.